И здравейте хора! Днеска сме в едно Create Emoji, ще правим емоджита. Първото емоджи ще е на ден 1. Мисля да започнем така. За очички ще сложа... Кои да сложа? Тия. Ще ги наглася така. Очи няма слагам, защото вече има. Уста. Ето тази устичка. Така. Брада няма слагам, но искам да намеря нещо. Така хора, продължаваме. Така да го сложиме. Кошкайте. Само че... така. Къде ще стане, ще го променим. Коса тази ми харесва. Да я вдигнем така. Кошкайте. Така хора, сега ще оправим това. Сега така искам на другото да го дръпна, само че някъде това ще го махнем. Ще сложим косичката и ще добавим някакво бритонче. Това какво ще кажете? Само трябва първо него. Така. Така получава ли се нещо хубаво? Само че ще го дигнем малко. Така. Да. За ръчички. Тия ми харесват. Затова има и още. Това ми харесва. Затова, знаете ли какво искам? Искаме това. Но искам да дръпна ръцете. Така. И това ще го сложим така. И това ни е крайното емоджи за ден 1.